Вече е Борис Колев от CSR България. Добро утро! Корпоративната социална отговорност заема бавно и полека своето място в бюджетите на отделните компании и въпреки това много компании все още смятат такъв тип разходи за ненужни, особено в сегашната ситуация на криза. Защо една компания трябва да отделя средства от своя бюджет за корпоративна социална отговорност? Какви са ползите за тази компания? Добро утро първо. Всъщност, първо е много хубаво да започнем с това, че не е задължително да се отделят само бюджети. Тоест, хубаво е да се отделят бюджети за социални проекти и за реализиране на всякакви кампании извън компанията, дори вътрешно, но не всяко нещо свързано с бюджети. Така че, с две думи, когато една компания е социално отговорна, започва много вече да се изгражда доверието към нея от гледна точка на потребители, на клиенти, на служители, на доставчици и въобще на пазар като цяло. Тоест едно нещо изграждане на доверие, след това до много голяма степен социалната отговорност, явната социална отговорност се отразява и на приходите на компанията, и то в доста дългосрочен план. Има много още неща, които може да споменем, но това са основните, които като най-важни, да. Какъв тип инициативи се провеждат у нас до момента, по-скоро свързани с отделяне на средства или от другия тип, който ти спомена? Има една много интересна тенденция последната година, че всъщност инициативите започват да се превеждат от външни към компанията, т.е. даване на бюджети за всякакви социални кампании, за домове за сираци, за спортни инициативи, за управяне на градинки, за инфраструктурни проекти, за най-различни неща, към насочване вътре в компанията, т.е. обучение на служителите, повишаване на нивата, качеството на труда и на работното място, най-различни кампании, които са насочени към служителите, което всъщност е основната на социалната отговорност. Т.е. тя много често, обикновено на две нива. Насочена е навън към компаниите, т.е. подпомагане на средата извън компанията, наоколо в мястото, в което оперира компанията, и навътре към служителите и към работните процеси. Така че тенденцията в момента в България отива навътре към компанията, което всъщност е много хубаво. Защото така обхвата и през служителите навън е много по-голям. А по света какви са най-честите тенденции, свързани с корпоративната социална отговорност? Същите ли са като у нас или имаме още какво да наваксваме? Ами същите са, да, при нас върви малко назад с времето от цялата тенденция, но пък хубавото по света е, че вече се забелязва резултат от това нещо. Тоест, преди години, преди началото на кризата, много се отделяха бюджети, които се изсипваха на най-различни места за решаване на най-различни социални казуси, проблеми и така нататък във всички държави, които това нещо се следи. В течение на кризата първо, че намаляха бюджетите за това нещо, което от една страна не е лошо, защото компаниите, които имаха доста сериозна социална отговорност, много е трудно изведнъж да отделят бюджетите и да кажат, ние повече не сме социално отговорни. Напротив, започнаха да търсят много алтернативни варианти, които не са свързани с бюджети. И т.е. например, ангажиране на служителите в кампании, доброволен труд, отпускане на служителите да помагат да влагат труда си в това нещо, инвестиция, която не е свързана с директно отпускане на финансови капитали на момента. И доста интересни хрумвания има в най-различни държави, така че тази тенденция според нас е доста добра. Провеждат се събития като за бизнес лидери. Какво точно се включва в тези събития, и до каква степен това помага за корпоративната социална отговорност и не ставането и като основен елемент? Ами, мисля, че основната идея на тези събития, свързани с социалната отговорност, е да се вдигне самото социално отговорно мислене, т.е. мисленето на висшия мениджмънт, че управлявайки една компания, тя освен да изкарва пари, трябва и да не прави лошо на обществото и да помага. Тоест, с течение на времето виждаме как социално отговорните решения започват да минават все на по-високо ниво. Тоест от служители започнаха да минаваха преди време на средно ниво менеджери, правиха се кампании на офис, на отдел. Малко по малко започва да минава това на по-високо ниво на по-висши менеджери, на изпълнителни директори. Всъщност, когато се правят обучение на по-високо ниво, е много хубаво, защото за да бъде достатъчно добре внедрена социалната отговорност на всички нива на компанията, за да има наистина ефект, тя е хубаво да бъде инициирана директно от хед менеджмента, т.е. от изпълнителни директори, от отбор на директорите, директно от високо.
Това случва ли се и у нас? Ами започва да се случва, да. Ние забелязваме, вече работим десетки компании, на които дори ние помагаме за стратегиите. Започва да се случва от най-високо ниво, което е много радостно. Тоест до тук тенденцията в България беше да се дават предимно, да се обръща внимание на благотворителността, като социалната отговорност до преди няколко години беше изцяло сферата на благотворително даряване на средства, на материали и така нататък в най-различни каузи. За момента много голяма част от тенденциите включват, дори вече изключват даряването на средства безвъзмездно, а инвестирането им в собствени проекти, в проекти на компанията, в проекти на отделни служители дори и така нататък. Доста по-интересно става. Споменахте за средствата, макар факта, че те не са основен елемент в корпоративната социална отговорност. Какви средства се отделят в световен мащаб за това? Лошото е, че няма такава статистика. Няма институции, може би, които да следят, тъй като все пак корпоративната социална отговорност не е работа на държавите. Има статистики за няколко държави, за Европейския съюз отделни, като средства не може да се каже. Скоро четох една статистика, че в Великобритания за социална отговорност са дадени повече около половин милиард паунда от големите компании, което при тях е малко по-различно, защото държавата подкрепя много сериозно такива инициативи. Тоест, при тях моделът е малко по-различен от нашия, надявам се и при нас да стане така. Тоест, когато държавата каже, ето, примерно, нямаме време и средства да поддържаме тази болница, осиновете я и ръководете на тези правила. И в един момент или този театър, или това училище, и компаниите реално, както се казва на жаргон, осиновяват определени институции, за да ги доразвиват, помагат и така нататък, като държавата отпуска, естествено, по някакъв начин на данъчни облекчения. Така че по този начин завъртат социалната отговорност в големите държави. Затова са толкова големи цифрите там. Този тип вече влиза и в висшите учебни заведения и има такава програма за корпоративна социална отговорност. Какво точно включвате? Ами, много интересен въпрос. Всъщност, тъй като съм лично ангажиран с тази програма, преди повече от година, може би около 2, имахме и инициатива, малко след като стартира нашата организация, да започне това нещо да влиза и в образованието, т.е. да започне да се говори за социалната отговорност и в мениджърското образование, и всъщност инициативата за магистратурата дойде така в процеса на работа. Като целта е да обучи младите мениджъри, като това е, точно за това е магистърска степен, а не бакалавърска, т.е. хора, завършили мениджърско образование бакалавър, да могат да стигнат до основите на социалната отговорност. Как тя помага на компанията във всички звена, във всички отдели, как да я планират, как финансово да оценяват и да планират социално отговорните практики, в какви сфери да се насочват, коя сфера, какъв аспект, какъв резултат има, макроикономически и така нататък. Според вашите очаквания, след колко време това ще даде реален резултат? Ами, спомням си цитата, който казва, ако искаш да промислиш нещата на първи образование, не знаем все още. Магистратурата сега стартира септември, октомври, т.е. когато стартират обикновено учебния процес. Според мен, след първия завършил випуск, след няколко месеца вече има реален резултат от това, което се е учило. Защото вече хората, които са записали в магистратурата, са менеджери в големи компании. Тоест, доста от хората, които вече са записали и са си платили там таксата за магистратурата, виждаме, че са менеджери и то на високо нива, маркетинг директори и така нататък, за които социалната отговорност е важна. Което е хубаво, това означава, че в момента, в който завършат, моментално би трябвало да започнат да прилагат тези принципи в компаниите, в които работят. Смятате ли, че хората, които завършват тази програма, ще предпочитат да останат в България и да прехвърлят знанията си и уменията си тук, или ще напуснат? Ами аз сигурни сме, че искат да останат, но най-малкото, защото социалната отговорност е свързана с каузи, с решаване на социални проблеми. Все пак знаем, че една от държавите с най-много социални проблеми сме ние. Тоест, ако няма достатъчно социални проблеми за решаване, социалната отговорност нямаше да е факт. Така че аз съм сигурен, че много голяма част от тези хора ще останат тук. Най-малкото, защото много голяма част от информацията в магистратурата е свързана и с нашата икономика, нашия бизнес тук и нашето общество, така че най-много ще им бъде полезна тук.
С какво вашата компания спомага за поощряването на корпоративната социална отговорност и за това да я прави по-известна сред бизнес средите у нас? Първо всъщност ние сме нестопанска организация и да работим като такава. Млад екип сме и това, което направихме още вече трета година караме в тази посока. Започнахме с един много голям портал и искахме все още се надяваме каквото се случва в социалната сфера, да го публикуваме. Наистина направихме един огромен сайт, който е специализиран само за това нещо, който в момента е страшно четен, доста надхвърля очакванията ни, в който ние публикуваме единствено този тип позитивни новини, които идват от корпоративния сектор, т.е. какво бизнеса прави хубаво за обществото в България и природата. И малко по малко помагаме вече на компании да изграждат стратегиите си, помагаме в свързването между проекти и компании, т.е. много често ни се обаждат големи компании и казват така и така, искаме да направим проект, но просто се лутаме и не знаем кой да изберем. Помогнете ни в избора или предоставете ни няколко проекта, от които да си изберем. Това ни е работата в общи линии. Правим един пул от проекти на най-различни нестопански организации, предлагаме ги и оттам нататък вече те си се свързват, финансират и така нататък. Споменахте за този тип новини, които са свързани с тази корпоративна социална отговорност. Често ли се случват такива новини и успявате ли да ги следите всичките? Ние водихме една статистика, стартирайки 2000, вече не си спомням, преди 3 години. Новините бяха много малко и бяха около 1-2 на седмица. В момента тенденцията е, че получаваме по 2 пресъобщения на ден, само за социални кампании, което за нас е доста голям ръст, т.е. в пъти, което е хубаво най-вече хубаво за обществото и за природата в България, просто защото се вижда, че бизнесът започва да мисли за това. И другото хубаво е, че много голяма част от съобщенията, които получаваме, са свързани не с просто даване на пари за някакви каузи, а с много сериозни дългосрочни инициативи от компаниите. Добре, кои са събитията, които можем да очакваме през следващите месеци? Все още ние не поддържаме толкова дълъг календар, но всъщност есента има доста конференции на тази тема за висши менеджери, за менеджери човешки ресурси, доста обучения се планират на тема социална отговорност. Има няколко награди, които налични организации дават на тази тема. В общи линии това е в България като събития и всяка седмица се случват най-различни събития, свързани с вече реализиране на конкретни проекти. Някоя компания, организация, откривания, отчитания на проекти. Вече все по-често се правят пресконференции, на които да се отчитат резултати от социални проекти. С няколко думи за финал да направим едно кратък финал. Защо е важно компаниите да отделят тези средства за корпоративна социална отговорност? Важно е да отделят и средства, и време за това нещо. Първо, както казах в началото, когато корпоративна социална отговорност е внедрена в самия бизнес на компанията, в ядрото на компанията, в нейните дейности на всички нива, тя носи пари. Това е първото най-важно нещо за менеджерите и е хубаво да го разберат. Наистина не носи пари утре, както рекламната кампания, но ги носи с годините напред във времето. След което второто най-важно нещо е, че прави едни служители по-продуктивни, по-щастливи, по-доверени на компанията, по-лоялни, както и клиентите. Това са трите най-важни аспекта на социалната отговорност на корпоративния свят. Благодаря ви, че бяхте гост в студиото. Това беше Борис Колев от CSR България. С него разяснихме на различните компании защо е важно да отделя средства за социална отговорност.